Някъде дълбоко в мен живее едно дете, моето вътрешно дете. То носи спомени, и топли, и болезнени. Раните, които е носило, днес често оживяват, особено в любовта. Несъзнателно търся от партньора си онова, което някога не съм получила. Обич, сигурност, приемане. Във връзките си понякога не реагирам като зрял човек, а като дете, което се чувства жертва, има нужда от постоянна близост, драматизира, губи себе си. Детето в мен живее със страх, от изоставяне, от загуба, от това да бъде наранено отново. То няма граници, не умее да казва не. Живее с недоверие, вина, срам. И понякога една дума, един поглед отварят цяла лавина от чувства, защото зад тях стоят стари, неизлекувани болки. В такива моменти не говоря аз, а детето, което още чака да бъде прегърнато. То вярва, обича, мечтае, но и страда. Истината е, че партньорът ми не може да ми даде онова, което сама не си давам. Вътрешното ми дете не иска съвършенство, иска присъствие. Да бъде чуто, видяно, разбрано. От мен. Именно аз съм този възрастен, който може да го излекува, да поеме отговорност, да го утеши, да стане родител, който обича без условия. Само така връзките ми ще бъдат място за израстване, а не сцена за стари травми. Моето вътрешно дете ме вика и аз вече го чувам.